По времето на титаните, пред боговете на Олимп се е водила голяма битка. Гневът на първичните самите същества, които са изковали земята, бушува извън контрол цяла вечност. И от този гняв, тази лудост на войната, бяха изведени фуриите. Нито титан, нито бог, смъртен, нито сянка. Фуриите не бяха обвързани с никого, защото те бяха пазители на честта, изпълнителите на наказанието, проклятието на предателите. Когато Зевс дойде на власт, той установи, че няма защо да се страхува от сестрите. Фуриите търсеха възмездие само от онези, които смятаха за виновни. Първият от тези предатели беше Егион Хекатонхирите. Когато звярат даде кръвна клетва на Зевс, само за да предаде по-късно царя на боговете, фуриите бързо предприеха действия. Сестрите безмилостно преследваха Егион и след като заловиха създанието, го измъчваха безмилостно. Тъй като фуриите вярваха, че смъртта е твърде мила към този клетвопрестъпник. Егион Хекатонхирите стана пример за всички. Специален символ за онези, които биха могли да си помислят да нарушат кръвна клетва с Бог. Когато хората питаха за произхода на Кратос, истинската история никога не е била известна. Истината е, че Кратос, както всички хора, е започнал живота си като дете. Роден извън брака, Кратос беше дете на отбягвана жена. Слуховете за това, кой е бащата, ставаха все по-абсурдни. Докато жената най-накрая не напусна малкото си село, тя се закле в нов живот в Спарта. Кратос никога нямаше да разбере истината, никога нямаше да разбере кой всъщност е баща му. Но детството в древна Спарта е било брутално съществуване. Децата, смятани за годни и силни, са били обучавани да бъдат войни, защитниците на Спарта. Послабите деца бяха затворени в клетка, изпратени в планините, за да се оправят сами. Не се очакваше те да оцелеят. И докато Кратос избяга от съдбата на по-слабите деца, брат му нямаше този късмет. Родени като верни синове на Спарта, двамата братя се обучават и мечтаят един ден да се присъединят към редиците на великата спартанска армия, но това никога няма да се сбъдне. Не разочаровай гарда си, Деймос! Един спартански воин никога не позволява на гърба си да удря земята. Дори пред смъртта спартанецът стои изправен за битка. Ти спартанец ли си или не? Да, Кратос! След голямата война с титаните, оракулът беше предсказал гибелта на олимпийските богове и унищожението на Олимп. Тя видя, че ще се случи не от ръцете на титаните, които жадуваха за отмъщение, а от ръцете на смъртен, белязан воин. който контролираше белязания воин
контролираше съдбата на Олимп. Достатъчно. Баща ни изпрати тук, за да доведем белязане. Това момче няма значение. Виждаш толкова малко от това, което е истина, Атина. Отстъпни на страна. Казах, момчето не трябва да се пипа. Сега вземете белязаният и си тръгвайте. Кратос! Помогни ми! Кратос! Прости ме. Помогни ми! Те дойдоха да вземат белязания воин, Белег, който видяха тялото на Деймос. Докато го отвеждаха пред очите на брат му, той не знаеше какво го очаква. Арес щеше да го отведе в домена на смъртта, царството на Танатос, място, на което никой смъртен никога не е дръзвал да стъпи. Там той щеше да остане затворен без надежда за бягство. Той щеше да претърпи години наказания и мъки от ръцете на Бога на смъртта. Първоначално, вярата, че брат му Кратос ще дойде да го спаси, го поддържаше жив. Но след дълги години Деймос, изгубил всякакво подобие на надежда, а с нея и всяка нишка човечност останала в него. Гневът, отмъщението кипяха в него и лежаха в латентно състояние десетилетия. С малко останал разум, именно този гняв го накара да издържи, вярвайки, че те ще дойдат, когато той остарява и се изправи пред брата, който го е изоставил. Това единствено събитие ще промени завинаги хода на живота на Кратос. Неговата съдба, неговата проклета съдба беше задействана. Загубата на брат му щеше да остави незаличима следа в него. Спомен, който не можеше да забрави. Тъй като се закле никога повече да не се колебае, Кратос украси червена татуировка върху тялото си в чест на Деймос. Татуировка в самото изображение на рождения белег на брат му. Тази татуировка ще се превърне в мрачно напомняне за човека, който ще стане Бог. Войнат, известен като призрака на Спарта.